Бяло, зелено и червено в малка кухничка, а в импровизираното шивашко ателие все едно е събрана цяла България. Тук се изработва 25-метровото знаме на старозагорското село Хрищени. Шивачката е Румяна. Тя не шие трибагреник за първи път. Случвало се и преди, но знамето е било с по-малки размери. Сега е още по-вълнуващо. Обади ми се кметката на село Хрищени и ме попита дали ще ушия знамето. И аз с радост приех. И лесно се шие знамето. Не е трудно. Колко е дълго? Знамето е дълго 25 метра. И ще бъде поставено на читалището в село Хрищени. 38-годишната жена е приела мисията да ушие знамето безвъзмезно. Казва, че не се чувства като съвременната Райна княгиня. Ми да, с наближаването на 3 март всеки се вълнува и хубаво е чувството. Когато разбрали, че майка им ще шие голямото знаме, синовете й се зарадвали. Христо е на 5, а батко му Калоян на 7 години. Помагаш ли за знамето? Да. Помагаш на мама? Да. Яни, покажи как ѝ помагаш. За да се създаде българския символ, освен машина, плат и конци, е нужно и желание, казва Румяна. Знамето е почти готово, но по него ще има още работа, добавя родолюбивата шивачка. Днеска е четвъртък, мисля до края на деня да е готово знамето, защото има още работа по него. Какво предстои след това? Ами един мой съселянин, Минко Господинов, ще слага капси и ще го монтира на читалището. Огромното знаме ще бъде поставено на сградата на читалището в Хрещени доброени дни. Така старозагорското село, освен с райските си ябълки, ще стане популярно и с 25-метровия национален символ.